голями обои. Чувате тая музика? Деси Жаблянова сега ще видим, ще ни заведе на това място, което всички големи се чувстваме деца, а малките вълшебно. Здравей, Деси! О, колко е! Здравей, Гала! Здравейте, уважаеми зрители! Днес се намираме в цирк Балкански. Техният сезон вече започна, така че предстои да видим много интересни събития, много нови номера. А какви са те, сега ще разберем специално тук. Здравейте! Какво сте подготвили за нашата аудитория тази година? Изцяло нов спектакъл, който е поднесен в съвсем нов вид, с изцяло миксирана музика. Носителите на най-престижните награди от всички циркови европейски фестивали присъстват на нашия манеж. Много динамичен спектакъл с страшно млади хора и много, много, много смях. Какво е за теб цирка? В момента дори все още виждаме един номер с котки. За мен цирка е моето детство. Аз съм израснал в цирка, както и Сашо, както и неговия брат. Ние буквално израснахме на манежа сред всички циркови артисти от това хубаво златно време на българския цирк. Аз живеех непосредствено до цирка, аз живеех в цирка и цирка за мен е моят живот. Нищо, че аз съм диджей, аз продължавам да съм и диджей, музикален директор на Академичен цирк Балкански. И това за мен е нещо страхотно, защото да си в цирка, това е една магия. Цирка е магия. А понеже в момента виждаме един номер с котки, сега да попитам, те добри артисти ли са като в цирка или е по-добре да си ги отглеждаме вкъщи? Ами, вижте, тук играта и отношението между дресьора и животните се показва пред всички. Дали са вкъщи животните или тук на манежа, няма никаква разлика. Единственото, което е, че се показва и се доказва отношението на човек към животното и начина, по който те взаимно могат да комуникират и да представят един такъв продукт на висша форма на доверие, на отношение и на разбирателство. Колко е важна музиката в цирка? Много е важна. Навсякъде в музиката е важна, осветлението също, защото музиката трябва да направена така, че тя да има аплауз, да дига хората, те да аплодират артистите, което е най-важното нещо за всеки един, който ще се появи на манежа. Как е по-добре? Да бъдеш режисьор или да бъдеш на манежа? Всяко ново начало е предизвикателство. Аз съм имал отделни постановки, но те са били само на частични номера. Като цял спектакъл, предизвикателството си беше доста сериозно. И докато не видя реакцията на публиката, не на първия спектакъл, не на втория, а минимум на една седмица, няма да съм доволен, защото този спектакъл е много по-различен от това, което са гледали нашите фенове и нашите зрители до този момент. Надявам се да се хареса. Целият спектакъл е с авторска музика. Тя е написана от Андрей Балкански и от нашият украински композитор Никита Игнатенко от Беларус. Под строгия надзор на нашият музикален директор DJ Марти Джи. Той пропусна да каже, че неговите родители са стари циркови артисти. Той е израснал и проходил на манежа. Така че в него тече циркова кръв на 100%. Тогава защо за диджейския пулт и плочите, а не на манежа? Защото 85-та година аз трябваше да замина за цирковото училище в Москва, но станаха така нещата, че аз влезнах в казармата и когато се уволних, разбрах, че бяха изпратили друг човек на моето място. Паднаха ви яйцата. Тук е много загадъчно. Ту става светло, ту става тъмно, минават клоуни. Спектакълът е уникално построен и събран. Просто не остава миг пауза. Не остава миг пауза. Ако има някаква пауза, то е грешка на някого по цялата верига. Трудно е сработването, да, вината е моя, разбира се. Трудно е сработването, трудно е когато трябва всичко така да се подреди и така да се напасва, че да се слива и да прилива. Градацията между един номер и друг номер е много важна. Представянето на артистите на всеки номер е... Трябва просто различните жанрове да се сливат. И това беше предизвикателството в този спектакъл. Музиката може да се слее, може да се прелее. Балета участва във всеки един номер. Те въвеждат номера, понякога дори в този спектакъл и го приключват.
И най-важното е, че самото начало, самия парад на този спектакъл е коренно различен от това, което въобще се представи и е виждано на български, пред българските зрители. Най-интересното е парада, който направихме, защото той е финалът, защото той е реверс на парада. Доста интересно се получи в няколко от моментите в музиката, когато има разочарование и различни чувства на артиста, ако зрителя има възможност да се раздели, да раздели своя слух и зрение и да обърне внимание повече на музиката, ще види, че музиката свири наобратно. Направо се пренесох в сънищата. Цирк ли сънувате в момента? Целият ни живот е цирков сън. Понякога е кошмарен, понякога е радостен, като живота. Награда Икар тази година. Да. Всяка една награда, колко е важна за вас? Много е важна наградата, ще ви кажа защо. Защото една награда е предизвикателство към бъдещето. Тя е стимул за труда, който е положил един артист и е признание за неговите качества. И в същото време носиш голямата отговорност не само пред тези, които са те удостоили с доверието и с наградата, но и към зрителите, към твоите фенове и към семейството най-вече. Какъв паралел можем да направим от цирковия манеж до диджейския пулт в заведението? Паралелът е много голям. Скок от едното изкуство към нощния живот. Това са две неща, които аз свързвам умело вече толкова много години. Дори аз след всеки един спектакъл отивам на работа. На мен отвътре ми бушува така една енергия. Аз съм зареден с положителен стимул. И след това партито става уау на 6 след цирковия спектакъл, когато видя усмихнати хора, когато видя хора да аплодират тези артисти, за които аз съм положил труд с музиката, която съм направил, благодарение на композиторите, нали, с които съм работил. И нещата се получават така, че паралела е много близък. Плюсов, но не е минусов никога. Винаги ми е било интересно, когато дойдеш да гледаш един цирков спектакъл, трябва ли да си купиш пуканки и всякакви други неща, да ядеш по време на самото шоу? Това е вкуса на цирка, привкуса на цирка. Да си купиш пуканки, да си купиш захарен памук, да се нацапаш, да усетиш сладостта на захарния памук и солеността на пуканките. Това е вкуса на живота, това е част от живота. И децата оттам започват. Оттам започва цялата магия. Магията на цирка, който те съпровожда през целият ти живот, докато достигнеш вече предел на възраст и започваш да предаваш тази магия на своите внуци. Това е магията на цирка, това е живота за нас. Смятам, че и за нашите зрители е така. Гала, уважаеми зрители, това е от нас. Ние ще гледаме какво се случва тук. Вълшебни са цирк балкански, много ги обичам. Сега са в парк Възраждане. И ето парка Възраждане ме чисто шепитото. Да, да, всичко ще е различно. Празник е да отидете на цирк. Тук се сетихме за номера, който показаха първо при нас. Върненето с кънките. С кънките. Те тогава децата май бяха още по-малки. Да, още по-малки. И вълшебно е. Музиката, Юлка, се оказва, че е много, много, много важно. Никога не съм си мислила, че не е, но толкова важна. Едно време в стария цирк, преди да изгори, музиката беше жива музика. Имаш си оркестър с диригент, който диригента следи съответно как върви номера и в дадения момент подава на оркестъра да свират определените моменти. Каса и чинели в най-възлови момент, когато беше там горе в един ягъл. Някои от най-известните певци наши са се изявявали в цирк. Пели са там, дори ми с Чили или Иванове. Да. Толкова е хубаво да се върнеш в детството. Не в твоето детство, а въобще в детството. Да, да. С пуканките, да с захарни помощ. Да се отцапеш едно хубаво. У нея фуники с крем. Да, помниш ли беше велик? Да. Е, прекрасно. А сега призрак броди с студиото ни. Престани два в тази шалка. И призрака на Китодар. Призрака на Китодар. И дед ми говориш на слушалката, знам, че знаеш къде си и ще дойдеш да изчупа телевизора. Аз знам къде си. Ще го чупиш нос телевизора. Не, сега ще го казваме, Кито, няма да чупиш никакъв телевизор. Добре, Кито, здравей. Айде да ти покажем, искаш? У мен? Да, пак. Добре, айде.